че силна е на думите стихията. Дано принцеските да развалят магията. Принцески! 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 Елате! Помогнете! Вашата царица ви спасете! Принцески! Простете ми за тези беди, но каквото и да се случи, знайте, на нещо трябва то да ни научи. Затова, за да развалите магията, трябва да откриете на песента стихията. На песента стихията! На песента стихията!
слушала сме? Не знам. Преди беше ужасно. Сега се чувствам тъй прекрасно. В сърцето топлината се разлива и пак от добрина и обич то прелива. Ай! Принцеси, магията ви развалихте и отново с топлина царица Роза ви дарихте. Преодоляхте предизвикателствата 3 с любов и с приятели добри. Царица Роза е добра. Простете ми за лошата игра. За всяка лошотия съжалявам и моля ви за думата прощавам. Благодаря на вашите принцески с прекрасни рокли и прически, че бяха смели и добри. Вас спасиха, светлина се възцари. Прощавам ти за сторената зло, но и ръка подавам ти за добро. Скъпи мои принцески, благодаря ви, че ме спасихте от злата магия. Нека днес всички заедно празнуваме и се веселим. Празникът е за тези, които вярват в чудеса, но и за онези, които искат да повярват отново, че грозното паценце ще се превърне в красив лебед, че спящата красавица ще се събуди и ще срещне своя принц. Като знак на благодарност, всяка една от вас ще получи своята приказна корона. Даниела Сергеева, детска градина номер 2, Снежанка. Малките принцеси получават корони и ленти от община Казанлък. Ивана Чеканова, детска градина номер 16, Роза. Моника Митева, детска градина номер 7, Борадина. Сияна Тенева, държавна детска градина Ветелина към Министерство на отбраната. Радостина Колева, детска градина номер 6, Еделвайс. Александра Мишева, детска градина номер 2, Снежанка. Божидара Божилова, детска градина номер 13, Мечопо. Ралица Кирова, детска градина номер 2, Снежанка. Еница Димитрова, детска градина номер 17, Славече.
Аплодисментите. Велина Иванова, детска градина номер 1 Здравец. Николета Видолова, детска градина номер 13 Мечепук. Мирела Колева, детска градина номер 8 Юрий Гагарин. Преслава Казакова, детска градина номер 9 Слънчица. Мария Христова, детска градина номер 6 Еделвайс. Симона Шопова, детска градина номер 8 Юрий Гагарин. Кристияна Петкова, детска градина номер 15 Звънчев. Марияна Попова, детска градина номер 15 Звънчев. Сияна Христова, детска градина номер 11 Слънце. Вероника Доцева, детска градина номер 8 Юрий Гагарин. За да бъде осъществен днешният празник, община Казанлък беше подпомогната от едноличен търговец Янко Мерметлиев, СЕФ АД, фризьорски салон Татяна и магазин за аксесуари за коса Татяна. Подаръците за принцесата на розата са осигурени от Борис Кърчев, Кастаново, България,
Дермолог ООД, Тиара 3 ООД, магазин Елеганза,